Коса хора, аз съм Леоенда 23 хада и днес ще правя томбола в Gameplay България. Тя е доста голяма. Сега ще я покажа тук. Ей, това е томболата. Just так лек. Един фул меч. Дъма бърните ви са енчантнати, не исках да ви давам развалени брони, затова имам слаба на Iron брони. Тук са някъде 4 стака, някъде. Сега ще ви кажа колко стака ябълки. Така. Е, това е. След това ще е томболата. Аз даже мой да премахна това, къде живее с мене. Да не вземе томболата. Защото е малко алчен. Само да я подреда. И един от вас ще спечели ети айтеми. Gameplay България. Пишете запис и името ви. Само да се го напиша малко. Е така. И сте готови. И лайкнете, ще тегля томболата на 25 абоната. Няма да е лошо, ако коментирате също клипа. И да, това бяха Леоенда 23 хада. И чао!